Дори да говоря всички човешки езици, а и ангелските, ако нямам любов, аз съм като бездушно звънтяща мед или ечащ цимбал. Дори да имам пророческа дарба и да владея всички тайни и цялото знание, дори да имам толкова силна вяра, че и планини да премествам, ако нямам любов, нищо не съм. Дори да раздам всичко, което притежавам, да предам и тялото си, за да бъде изгорен на клада, ако нямам любов, нищо не ми е от полза. Любовта е дълготърпелива, пълна с доброта. Любовта не завижда, любовта не се превъзнася, не се гордее, не безчинства, не търси своята изгода, не се дразни, не е злопаметна, не се радва на несправедливостта, а се радва на правдата. Всичко прощава, на всичко се доверява, на всичко се надява, всичко претърпява. Любовта никога не умира. Ако има пророчества, те ще престанат. Ако се говорят езици, ще замлъкнат. Ако е знание, ще изчезне, защото нашите знания са откъслечни и пророчествата ни са откъслечни. Но когато дойде съвършенството, тогава тази откъслечност ще изчезне. Когато бях дете, като дете говорех, като дете мислех, като дете преценявах. Но когато станах мъж, изоставих детското. Защото сега гледаме смътно, като в огледало, а тогава ще гледаме лице в лице. Сега зная откъслечно, а тогава ще узная в пълнота, както и Бог ме позна. А сега остават тези три неща – вярата, надеждата и любовта. Но най-велика от тях е любовта. Накрая, братя мои, укрепвайте се чрез силата и мощта на Господа. Облечете се в пълно снаряжение от Бога, за да можете да устоите срещу дяволските козни, защото ние се сражаваме не против хора, а против поднебесните духове на злото, началствата, властите, владетелите на този тъмен свят. Поради това, приемете пълно снаряжение от Бога, за да можете да окажете съпротива в деня на злото и като надвиете всичко, да устоите. И тъй, бъдете готови, като се препашете с истината, облечете бронята на праведността и обуете нозете си в готовност да благовестите мир, а след всичко това вземете щита на вярата, с който ще можете да угасите всички пламтящи стрели на лукавия. Вземете и шлема на спасението и меча на духа, т.е. Божието Слово. Молете се с различни молитви и моления по всяко време, с помощта на духа. Бдете с неотстъпно постоянство и молитви за всички вярващи. И за мене, когато пожелая да говоря, да ми се даде слово, та смело да разкривам тайната на благовестието, за което съм пратеник в окови. Да го възвестявам храбро, както подобава да говоря. И тъй. Отстоявайте свободата, която Христос ни дари, и не се подлагайте отново под робско иго. Ето, аз, Павел, ви казвам. Ако се обрежете, Христос с нищо няма да ви бъде полезен. И пак напомням на всеки човек, който се обреже. Той е длъжен да изпълни целия закон. Вие, които искате да се оправдаете чрез закона, се отметнахте от Христос. Отпаднахте от благодатта, а ние се надяваме и очакваме чрез духа оправдаване заради вярата ни. Защото за последователите на Иисус Христос нито обрязването има сила, нито необрязването, а вярата, която действа чрез любов. Вие бяхте на прав път. Кой ви накара да не се покорявате на истината? Този, който ви разубеждава, не е онзи, който ви призовава. Малко квас заквасва цялото тесто. Аз имам вяра във вас чрез Господа, че не ще се подведете. И онзи, който ви смущава, който и да е той, ще понесе присъда. А за какво още ме преследват, братя, ако аз и сега проповядвам обрязване? Тогава би отпаднало негодованието заради кръста. Да бяха се скопили онези, които ви заблуждават. Затова отхвърлете лъжата и говорете истината всеки на ближния си, понеже сме части взаимно свързани помежду си.
Когато се гневите, не стигайте до грях. Слънчевият залез да не ви заварва гневни и не давайте място на дявола. Крадецът да не краде вече, а по-добре да работи, като върши с ръцете си полезна работа, за да има да отдели за този, който се нуждае. Никаква лоша дума да не излиза от устата ви, а само добра, за полезно наставление, за да принася добрини на слушащите. И не оскърбявайте Светия Божи Дух, чието печат получихте за оправдаване в деня на избавлението. Всяко оскърбление и ярост, гняв, къвга и хула да бъдат далече от вас, заедно с всякаква злоба. Бъдете любезни един към друг, състрадателни, като си прощавате един на друг, тъй както и Бог ви е простил чрез Христос. И тъй. Сега няма никакво осъждане за онези, които принадлежат на Иисус Христос и живеят не според плътта, а според духа, защото законът на духа, който дава живот чрез Иисус Христос, ме освободи от закона на греха и смъртта. Онова, което законът не можеше да извърши поради слабостта на плътта, извърши Бог, който осъди греха в плътта, като изпрати своя син в плът, подобна на плътта на греха, за да премахне греха. Така че оправдаване, изисквано от закона да се изпълни у нас, които живеем не според плътта, а според духа. Защото онези, които живеят според плътта, за плътското мислят, а които живеят според духа, за духовното. Плътското мислене води до смърт, а духовното мислене – до живот и мир. Защото плътското мислене е враждебност към Бога. То не се покорява на Божия закон, а и не може. Затова онези, които живеят според плътта, не могат да вършат това, което се нрави на Бога. Ако Божият дух живее във вас, вие живеете не според плътта, а според духа. Но ако у човека няма духа на Христос, той не му принадлежи. Ако пък Христос е във вас, сега тялото ви е мъртво поради греха, но духът е жив заради оправдаването. Но ако духът на онзи, който възкреси от мъртвите и Иисус, живее във вас, тогава той, който възкреси Христос от мъртвите, ще даде живот и на смъртните ви тела, чрез живеещия във вас Негов дух. И тъй, братя, ние не сме длъжници на плътта, за да живеем според плътта. Ако живеете според плътта, ще умрете. Но ако чрез духа умъртвявате деянията на тялото, ще живеете, понеже всички, които са водени от Божия дух, са Божии синове. Защото вие приехте не духа на робството, за да живеете отново в страх, а приехте духа, който ви направи Божии синове и чрез когото се обръщаме към Бога. Авва, Отче мой! Самият дух свидетелства на нашия дух, че сме Божии чеда. А щом сме чеда, ние сме и наследници. Наследници на Бога и сънаследници с Христос, но само ако страдаме с Него, така че с Него и да се прославим. А Иисус отиде на Елеонската планина. Рано сутринта дойде пак в храма. Целият народ се събра при него, а той седна и ги поучаваше. Тогава книжниците и фарисеите доведоха една жена, уловена в прелюбодейство, и като я поставиха в средата, казаха му: Учителю, тази жена беше хваната по време на прелюбодейство. А Мойсей ни е заповядал в закона да убиваме такива с камъни. Ти какво ще кажеш? Те казаха това, за да го изкушат и да имат в какво да го обвинят. А Иисус се наведе надолу и пишеше с пръст по земята, без да им обръща внимание. И понеже продължаваха да го питат, той се изправи и им каза: Който от вас е безгрешен, нека пръв хвърли камък върху нея. И пак се наведе надолу и пишеше по земята. А те, като чуха това и понеже съвестта ги бореше, разотидоха се един по един, като започнаха от по-старите, та до последните. И Исус остана сам с жената, която стоеше по средата. Като се изправи и не видя никого освен жената, и Исус и каза:
Жено, къде са твоите обвинители? Никой ли не те осъди? Тя отговори: никой, Господи. И Исус каза: и аз не те осъждам. Иди си, и от сега нататък не съгрешавай вече.